Здравейте, намирам се в Румъния, в град Клуж-Напока. Тук се провежда световното първенство по силов трибой на Международната федерация по силов трибой IPF. Това е най-голямата федерация в този спорт. Състезанието се провежда в Гранд Хотел Италия в Клуж-Напока. Сега ще ви покажа малко от атмосферата на това състезание. Ето това е залата за загрявка. В нея състезателите се подготвят преди състезанието, подготвят се за своите опити. А сега ще ви покажа и залата, в която се провежда самото състезание. Тя е също в самия хотел. Залата е голяма, но си е зала в хотел. Тук сега ще ви покажа, има и щанд на една от фирмите, които продават екипировка за силов трибой. А това е отвън залата, в която се провежда световното първенство по силов трибой. Зала конгресна по принцип. Ето и самото състезание. Виждате се подиума, места за сядане на публиката, има преградни ленти, които ограничават достъпа на публиката до състезанието. Всичко е направено съгласно правилника на Международната федерация по силов трибой. Наскоро ние гледахме един закон за безопасност и сигурност при провеждане на спортни мероприятия. Съгласно този закон, в тази зала състезание няма да може да се проведе, тъй като тя няма да може да бъде сертифицирана като спортна зала. Но виждате, че тук се провежда едно истинско състезание, чувате атмосферата. И пак казвам, това е най-големия форум в силовия трибой, световното първенство по силов трибой. Но съгласно българското законодателство, това състезание няма да може да бъде проведено на това място.